Още за обучението на учениците в училище Александър Пушкин. Сега ще разберем от нашите следващи събеседници. Ние сме в библиотеката на училището, искам да отбележа. При нас вече са преподавателите Бистра Николова, Русица Николова и Жейна Златилова. Здравейте! Радвам се, че сме ваши гости. Вие също сте от випуск, който е завършил училище Александър Пушкин и трите госпожи. Били ученички тук, сега вече са учителки. Да ни споделите какви са вашите спомени и всъщност училището помогна ли ви за това да се насочите към самата професия учител. Да започнем с госпожа Златилова. Здравейте! Моите спомени са такива, че за мен беше много страшно това, че трябва да се явя на някакъв изпит. Защото тогава по това време, аз бях четвъртия випуск, всичко беше с приемен изпит. Наистина не се спомням въобще какво съм правила там и какъв беше точно, но така и така ме приеха. И всъщност първите две години аз не бях в това училище, а бях в Кирил и Методий. Там учихме. Занимаване нямаше място за нас. Занимаване ходихме в Морската градина Блокович от среща. Спомням се много добре на госпожа от занимаването Любов Павловна се казваше. Много беше строга, рускиня естествено. Всичко трябваше да се изяде в стола. Беше просто ужасно. Наистина, като цяло, всичките руските бяха много строги, честно. Това е наистина много така траен спомен при мене. При българките беше много по-така лежерно, по-приятно. И така, общо взето, до седми клас. Не, всъщност да, аз бях втория випуск, който останахме до 10-ти клас. Това са години, наистина много години са прекарани с едни и същи хора. Продължаваме и до днес да се срещаме, да се събираме и с учители, и с класни ръководители. Наистина това са 10 години да прекараш с едни и същи хора. Никак, ама никак не е малко. Всъщност вас какво ви потикна и какво ви мотивира да станете учител именно тук в Александър Пушкин? Не, вижте, то сега, нали, знаете, житейския път води ту насам, ту натам. Всичко може би една голяма случайност, а може и да не е точно случайност. Но, честно казано, от тези ученически години въобще толкова не си спомням учебния материал, какво са наизпитвали, какво сме правили. Абсолютно си спомням само щуротиите, лодориите, лагерите и така нататък. И сега, наистина, признавам си, с моите си ученици гледам да се държа по-приятелски, по... И аз не знам как, по-равноправно, защото... Някак се така се получава много приятен контакт. Това ли търсят съвременните младежи сега, според вас? Именно да има такъв контакт между учители и... Много им е хубаво. Аз в това училище в момента преподавам на 5-ти клас и на 4-ти. Те са още малки. Но в предното си училище бях на горен курс. Трябва да ви кажа, че наистина това нещо за тях е просто един голям плюс. Такива неща са ми споделили, такива неща, нали, съм ги спасявала, което малко или много е част и от нашата работа. Нали? Но всъщност това е едно държание като семейство. Вие сте абсолютно, като едно семейство. Абсолютно. Аз тук и на малките това им казвам понякога като мъгъщнат и като ми кажат, че ме обичат. Аз също ги обичам. Наистина, то прекараш с тях повече време, отколкото родителите им вечер, като се прибърят с тях. Няма как. Голяма част от деня те прекарват именно с вас, с учителите. Госпожо Николова, вашите спомени и какво ви върна обратно тук? Мен ме върна към училището именно моите учители. Всъщност те ме вдъхновиха и аз да стана учител. Бях наясно, когато завърших училище, че аз ще бъда учител. При вас как се стекоха обстоятелствата и как започнахте да преподавате тук? Ами, ще върна лентата назад. Като ученичка аз не съм знаела, че ще стана учител. Или толкова много да искам да стана учител, но поздрав първо за всички и за всички мои бивши съученици. Тук наистина учат едни интелигентни, грамотни деца, опитват се във всяка сфера на живота да са много успешни. Това са моите наблюдения. Имахме наистина повече от прекрасни учители, служили са ни за пример. Най-вероятно и аз повтарям сега част от нещата, които съм чула и усвоила. Не искам да използвам имена, тъй като всички учители наистина много така вдъхновяват, искаха да ни научат. Имаше така едно огромно желание. По техни думи, строгия учител, казват те, се оценява след време. Не може децата в момента в класната стая всичко да оценят и разберат, но има и неща, които пък в момента разбират. Любовта към децата е това, което ме накара по-скоро да остана в учителската професия, макар тя да е пълна с предизвикателства.
А вие как успявате да ги мотивирате и да ги вдъхновите? Казвате, че примерно от своите преподаватели, които са били тук, сте черпили вдъхновение. Предавате ли го и по какъв начин? Опитвам се да изградя отношения към езика, към литературата, към това, което правим, че е важно, че е сериозно, че развиват сами себе си и това като че ли е най-важното умение. Че всичко в днешно време вече се случва много така динамично. Една от мислите, че за мен не успява винаги най-умния, най-образования, най-нахалния дори, а по-скоро най-адаптивния към промяна. Като че ли такова е времето. А вие променяте ли начина си на преподаване и на обучение спрямо именно тези съвременни методи, съвременния живот, който е в момента динамичен, както казахте? Да започнем с вас. Има ли промяна, усъвременяване на обучението през вашия поглед, през вашето преподаване? Не през системата, която е наложена като методи на обучение. Това е изключително важен момент. Ако ние преподаваме така, както се е преподавало примерно преди 30 години, на децата ще им бъде изключително безинтересно. Той без друго няма как, примерно като преподаваш език, от време на време да ни им е скучно, защото все пак нали, не е нещо, кой знае какво. И наистина той е предизвикателство и за нас, примерно, да се измислят. Откривам постоянно, че примерно под формата на някаква игра, те запомнят много повече. И особено пък паралелно, примерно, ако учим нали, те да превеждат, примерно, и на английски, и на български, и на руски, просто това нещо много им харесва, много им допада. А при вас, госпожо Николова? Да, разбира се. Даже ние от миналата година нашето училище издаде всъщност книга с така наречените STEM уроци. При нас те са много застъпени. Всички колеги работим по тази методика. И това се харесва на децата, защото децата са по-различни. Всяка година те са по-различни. Те са по-взискателни, по-очакващи и поради тази причина и ние трябва да отговорим на техните очаквания.